Здравейте, аз съм Тошко Димитров Георгиев и това е моят втори епизод на Minecraft Stupid Chicken. Ето и е тъпата кокошка. В миналия епизод убих едната, но явно се е появила друга. Така, пак ми се бъгна Майнкрафта, както миналия епизод. А не? Чакай да пробваме нещо. Цветя, цвете. Видим. Не е бъгнато. Добре, в този епизод ще довършим къщата, която строим. Тя не е много голяма, но ще ми стигне. What? Боже, аз паднах просто. Помислих, че някой ме убива. Не, много е близко. Опс. Заби ми Майнкрафта. На минутка, ако може. Option settings. 4 chunks. Тъй. Значи ще го посадя някъде тук. Това ще го посадя тук. А това тук. И тук има много кокошки, които ме дразнят. Погледнете ги, не ви ли дразнят? Тъпачка. Добре. Значи аз трябва да си направя една кирка. Така. Добре. Опс. Опс. Добре, сега трябва да си намеря мина. Или да си направя мина, но по-добре да си намеря. Не мога да си намеря мина, което ме дразни. Да, всъщност. Ако ви е харесало видеото, абонирайте се към мен. Ако искате да видите още епизоди за Майнкрафт, отидете при Ела Ким Стивенс и се абонирайте за нея. Тя е моят приятел. И прави супер клипчета. Въпреки, че каза, аз не се чувам много добре. Въпреки това прави и яки клипчета. Не много забавни, но забавни. Много забавни. Не, забравете какво казах. Много са забавни. Пс. Значи. Добре. Трябва ми кол. Не, нямам овце. Сега ще се... Стъм. По-бързо, Тошко. По-бързо. Тошко. Ади, по-бързо. Ади. По-бързо. Добре, аз ще направя както прави обикновено. Ще се заровя. До през нощта. Ще спра видеото на пауза, за да не ви е неприятно. Добре, завърнах се. Извинявайте, беше дълго време нощ. А пък... не, нормално. Да го гледай, Тошко. Има един трик, който знам от Ела. Като не гледаш Ендерман, той нищо няма да си направи. Погледнете. Той изчезна. Карай. Отивам за дърва, отивам аз. На. И честно казано, много обичам да правя епизоди за Майнкрафт. А ти? Падни.
Трябва да се абонирате към Ела Ким Стивенс. Тя е много по-добра от мен. И заслужава си да се абонирате. Значи. Тук слагам така. Така. И точка. Добре. Добре, слагаме такова нещо. За украса. После ще намеря някъде другаде. Още една. Да. Отивам за бърч, защото той ми е най-важен в момента. Кокошчице! Па! Умри! Благодаря! Извинявай, че те убих, просто съм гладен. Гладен съм. Ням. О, не отрови се. Горки е тошко. Добре. Опс. Грешно копченце. И... Открих мина през нощта. Не, съвсем случайно исках да изляза дали има някое чудовище и намерих мина. И другия път там ще копая, но първо трябва да си направя къща. На точки. Сигурно от някой зомби. Ето го Ендърман. Но той бяга, защото е ден. Знаете ли, ендърманите се страхуват от вода. Аз самичък го разбира. Не съм го гледал от интернет. Наистина, не съм. Така. Опс. И така. Опс. Да, така ще. Тошко, Ади бе. Много бързо. Бързо. После ще направя втори етаж. А сега ще ми е само това. Така. Така. Трябва да отида за още. Добре, отивам за още дърво. Да, много трудно се събира дърво, ми бавно. Мързи ме. Добре. Значи. Аз трябва да благодаря на един мой приятел, който не е много добър, защото се държи ужасно и е прост. Той не ми е приятел вече, но както и да е. Ако гледа видеото, просто му благодаря, че ми показа какво е Майнкрафт. Преди това изобщо не харесвах Майнкрафт. Много го мразех. Казвах си, каква е тази тъпата игра без такова, да. Без графики, без нищо, нито реалистично, нито нищо. А пък после като почна да играя, бахтияката игра, я да я играя. Не казах точно така, но нещо подобно. Добре. И това беше първи епизод. Дано ви е харесало. Абонирайте се към мен или към Ела Ким Стивенс или към двамата. Дано ви е харесало. До другия път. Чао!